Ами ако една 15-минутна разходка може да подобри енергията ти, апетита ти за сладко и дори съня ти. Звучи банално, нали? Точно за това повечето жени го подценяват. А истината е, че баналните неща често са банални, точно защото работят. Доста жени мислят, че да се чувстваш тежка, сънлива и без енергия след хранене е нещо нормално. Че просто така действа храната или че пак са преяли. Понякога и това може да е причината, но много по-често причината е нещо значително по-просто. Какво правиш веднага след хранене? Защото след като ядеш, нивото на кръвната захар започва да се покачва. И това е нормално. Проблемът е, че ако просто седнеш и останеш неподвижна, тялото ти много по-лесно влиза в онова познато усещане – тежест, сънливост и замъглено мислене. И по-късно – желание за нещо сладко. И тук идва интересната част. Когато тръгнеш на лека разходка точно след хранене, мускулите ти започват да работят, а работещите мускули изтеглят глюкоза от кръвта и я използват за енергия. Това става и чрез самото мускулно съкращение, не само чрез инсулина. Казано по-просто, вместо тази енергия просто да се качи рязко и после да падне, тялото ти започва да я оползотворява в движение. Да се движиш е полезно, но може да бъде много по-полезно, ако го направиш в правилното време, не час по-късно. Не когато се сетиш, а точно тогава, когато тялото ти има най-голяма полза от него. Толкова е просто, че повечето хора дори не го взимат на сериозно, но много често точно малките навици правят най-голямата разлика в това как се чувстваш всеки ден. Сещаш ли се за някой, който се оплаква, че му е тежко след ядене? Прати му това видео, за да научи нещо ново.